Проблема е, че не сме видяли проекта. Какво ще правят? Ние виждаме, че ще правят паркинг. Това е. Ние искаме това пространство да бъде както сме искали. Пенсионерски кът, детски кът. Ми какво е то? Насякъде коли. Скамейки. Скамейчици за нас. Казанлъчани протестират срещу започнало изграждане на паркинг на улица 6 септември в изпълнение на проект за облагородяване на междублоково пространство, с който са кандидатствали пред общината още през 2021 година. Видях, че има програма за облагородяване на междублоковите пространства. Тъй като имаме такова необлагородено пространство, решихме в нашия блок и на 6 септември номер 15 и на Кайна Ръжа номер 7 и проведахме събрание с моите съкооператори. Всички бяха готови и всички бяха радостни. Също и този блок, Кайна Ръжа номер 7. Казаха ни, кандидатстваме през 21 година, на 4 януари, аз имам документ, че съм предала всички подписи и казаха, че трябва да се подпишат около 70%, най-малко 67%, 70% от хората. Това е. Всички се подписваха и всички сме много радостни, че не одобриха. Защото ние се наредихме към 20 човека. Само 8 одобриха и аз бях номер 4. Според протестиращите в района има достатъчно паркоместа и не желаят междублоковото им пространство да бъде изцяло бетонирано. А как стои въпроса с паркирането тук във вашия квартал? Има ли достатъчно паркоместа, ако не се заеме цялото това пространство от паркоместа? Ами тук си ще бъде паркоместа, доколкото разбрах. Ние не знаем кое ще става. Ами имаме, за сега имаме, ако не идват IT от казиното. Това, което са заявили като желание при изпълнение на проекта, е изграждането на детска площадка с обособен кът за отдих. С началото на строителните действия обаче става ясно, че това им желание надали ще бъде взето под внимание. Искаме да видим проекта. Обаче проекта, да, проекта, ще ви го кажем като почнем да работим. Идвам тук, няма ни проект, ни нищо.